Гостът ни е професионален фотограф с над 30 години практика. Създател на училище за фотографии, носител на редица престижни международни награди и отличия от конкурси и салони в Чехия, Грузия, Съединените щати, Аржентина, Ирландия, Сингапур, Испания, Португалия, Словения, Черна гора. Преди 3 години става travel фотограф на годината на Malta International Photo Award, един от най-престижните конкурси в световен мащаб. През 2022 печели националния приз на световните награди за фотография на Sony Awards, а през 2023 е победител в конкурса на National Geographic в категория пейзаж. За последните му пътешествия в Индия, Куба и на остров Сокотра в Йемен, за фотографията и красотата ще разговаряме с Минко Михайлов. Здравей! Здравейте! Снимките, които видях в някакъв сайт, просто ме изумиха. Аз се интересувам от фотография от примерно 7-8 годишни, когато за пръв път в ръцете ми попадна фотоапарат. И след това и се занимавам с фотография. Но снимките, които видях, са едни от най-добрите, които съм виждал през живота си. Гледал съм сигурно стотици списания National Geographic. Гледал съм безкрайно много филми по BBC, които са направени от изключителни оператори и фотографи. Това, което видях като ваша работа, просто бях толкова щастлив. Бях толкова щастлив, че българин е сред елита в световната фотография. Благодаря. И когато започнахме да се готвим за предаването, разбрах, че всъщност ви имате съвсем друго образование и в един момент започвате да се занимавате с фотография. Как стана? Когато човек е сред природата, иска да запечата красотите, които вижда и да ги покаже. И така тръгна всичко. Толкова много хора виждат тази красота. Той е като художниците. Малцина са тези, които могат да я пресъздадат. Както и фотографите, малцина са тези, които могат да я пресъздадат. Реално природата ме запали и оттам тръгна малко по малко. Дойдоха и пътешествията. А преди това си се занимавал с портретна фотография? Да, снимал съм всички фотографски жанрове, но тъй като при така наречената travel или туристическа фотография, там са застъпени всички жанрове, може би затова ме привлече, защото там е и пейзажа, и портрета. Почнах, когато бях първи курс студент. Завършил съм екология в биологическия факултет в Пловдив и от тогава ме страста към фотографията. Важно е окото и сърцето. Да. И дарбата. Много хора си мислят покрай тези телефони, селфита и безкрайно много снимки в сайтовете и в телефоните, че е лесно да се направят такива снимки професионални. Изобщо не е лесно. И веднага се усеща майстора и любителя. Веднага, веднага. Когато човек има желание, ще се научи. А сега съм доста време съм инвестирал в моето обучение. Години наред. Тогава нямаше и достъп така до литература, до курсове. Успявах да намеря все пак, макар и трудно литература и малко по малко, така по-бавничко, но се самообучих. Кога обичаш да снимаш Пловдив? В какви моменти? Ами, тъй като през едно място може да мина хиляди пъти, точно такива предизвикателства си поставям. Това място, което съм го виждал хиляди пъти, да направя по-интересен кадър. И то обикновено това е свързано с така по-различни метеорологични условия. Затова обичам да снимам в мъгла и ако има сняг, което е изключителна рядкост в Пловдив, но има така да кажем 2-3-4 дена в годината, в които Пловдив е заснежен и тогава, ако съм в града, задължително снимам. За мен фотографията е хващането на мига и на вечността. И тук ние сме подготвили една серия от снимки, които отразяват и едното и другото. Мига, може би, символ на това са светкавиците. Светкавицата, тя понякога е повече от един миг, но да се хване мига в мига е голямо майсторство. И разкажете някои от тези снимки, да започнем с Пловдив, с светкавиците на Пловдив и след това да отидем по света, да видим как се светят светкавиците.
Обичам да снимам светкавици, точно поради тази причина. Да. А, нали, мига, той никога не се повтаря. Дори да не е светкавица, дори да е един най-нормален слънчев ден, никога няма да се повтори по същия начин, но да. Вече когато имаме и някакви такива по-екстремни природни явления, тогава пък съвсем и за това обичам да снимам светкавици, независимо къде съм, като тук е момента да вметна, че безопасността е на първо място. Не препоръчвам всеки да го прави. Имам си приложение на телефона, където следя гръмотевичната буря, откъде идва, как ще мине. Никога не снимам светкавици, когато бурята е над мен или над града. Обикновено, когато е в далечината на Родопите или когато отминала, тогава е много благодатно, тъй като няма и дъжд, няма и силен вятър. Тя е на километри. Първо търся преден план, който да направи кадъра интересен и вече в заден план са светкавиците. И така, следя обикновено като... Нали, гледам прогноза, знам предварително кои дни може да има така по-засилени гръмотевични бури. Каква подготовка изисква да се направи един кадър? Всичко е свързано с подготовка. Всичко е свързано с подготовка. При мен е така, че всичко, така е, всичко е подготовка. Да, не може да се разчита на случайност, макар че изглежда не, като, не, то, като случайност. То, когато човек е подготвен и късмета е с него, но нали, подготовката е някаква рамка, а вече какво се случи на момента, никой да, не знае. Да, да. Но светкавицата наистина, като види човек, си мисли за мига. Да, да, така. Категорично. Тя те спраща мислите в тая посока. Светкавица в Пловдив, светкавица в Дубай. Дубай е най-високата сграда, Бурдж Халифа. Да, разкажи, тая снимка е забележителна. Да, тя така е една от любимите ми, тъй като не знаех, че ще има светкавици, но се надявах да има нещо интересно. Затова няколко дена бях позициониран срещу Бурдж Халифа и чаках за семейството ми. Бяхме на... то не е хотел ми, така наехме си апартамент в района. Да. Доста проучвах откъде има гледката, която на мен ми трябваше. Намерих мястото, направихме резервация месеци преди това, разбира се. Никога не съм предполагал какво ще се случи, но винаги се надявам да стане нещо интересно, динамично. И в момента, в който видях, че времето се разваля, това беше зимата. Разбрах, че може и да имам късмет и затова няколко дена стоях на терасата с фотоапарат сложен на статив, дистанционно и дебнех мига. Страхотно. Едни хора ходят в Дубай да пазаруват, други ходят да ловят светкавици. Мисли си за всяка професия, каква самоотдаденост изисква? Освен отдаденост, иска и голяма дисциплина. Да, дисциплина. Ако човек иска да хване момент, събитие и така нататък, огромна дисциплина, планировка, предварително и някакви жертви дава, нали? Мен ми се е случвало, смисъл жертви като време, на едно и също място да се връщам, да сидя с дни, да. Само и само да ловя някакъв момент, който съм планирал, той ми е в главата, но искам да е и на камерата. Прекрасно е. Прекрасно е човек да всеки момент от живота да му бъде интересен, да бъде с очакване, да постига някакви си цели, които само той се определя. Прекрасно е. И да постига такива резултати, защото ние знаем, има и такива пишещи хора, графомани, които пишат много, но какво? Те са дисциплинирани, всичко наред, обаче нищо не се получава накрая. Има там един екс-фактор, който явно при някои хора се отдава повече, при други не. Има един фактор от Бога. Пак ще го свържа с работата на художниците. Едно е да виждаш, да искаш да го пресъздадеш, друго е да усвоиш техниката, как да го направиш. Да. И хората учат по 4-5 години художествената академия, за да се учат да нарисуват едно дръвче, но да го нарисуват така, че да бъде майсторски нарисувано. И вие колко време сте отделили за това да се научите да снимате така? Винаги на първо място са уменията, но техниката в един момент може да те ограничи. Това е.
Да. Но техниката не прави кадър, да, сигурно. Значи, пустинята. Пустинята, там е вечността. А тази снимка специално? Тази е от, от Малтийската фотографска асоциация. Тук взех приза за травъл фотограф на годината. Тя е от Марокко, от пустинята Сахара. Това е изгрев. Изгревен кадър, където слънцето в момента, в който се появи над хоризонта, рисува дюните. Прави рисунък, който нали, човек трябва да го, да го пресъздаде само. Като там дюните всеки ден са различни, тъй като духа вятър и една дюна един ден е така, до другия ден е няма, появява се нова. И всеки един месец да повтаряш изгревите, не можеш да повториш един и същи кадър, което е прекрасно. Минавате кервани, което пък е, така, как да кажем, черешката на тортата, и ако се, ако ловиш мига на изрисуваните дюни от слънцето с керван, това винаги съм си го представил и ето го и на... Той идва още от илюстрациите на детските приказки. Шехерезада, да. Да. Но всъщност, вие ми казвате, че, че има само миг, няма вечност. Дори в пустинята, която сякаш е една и същата... Тя след 5 минути е различна вече. Слънцето се е дигнало няколко градуса, дюната вече не изглежда така, кервана го няма, дошъл е нов и всичко е различно. Гледайки през обектива, има ли време да преживее всичко това? Както, нали, ние се изразяваме, синдрома на японския турист. Снима, снима и после по снимките гледа къде е бил. Къде е бил? Това, което... си говорим, коментираме и аз така на моите курсисти препоръчвам, когато пътуват, първо да усетят място. Никога да не слизат и веднага със слизането да почнат да, да снимат. Винаги първо да усетят духа на мястото, атмосферата, и когато го усетят, те по-лесно ще го присъздадат в своите снимки. Ако не го усетиш мястото, ако почнеш да, да стреляш, директно, без да знаеш къде си, да, да си казал добър ден, да се запознал с хората, няма трябва да време. Се получи. Трябва време. За всяко нещо, и, което е... И за това е хубаво да се, така, да се планира повече време на местата, където човек обикаля, не да, да мини за 5 минути тук, 30 минути там и то се научи не е бил. Се едно, че да си с туристически автобус, който да, минава. Да. Ти не знаеш къде си. Абсолютно. Ти си през фотоапарата, снимаш. Да. Защо след това не ги поглеждаш? Аз обикновено така през деня обикалям, оглеждам, нали, да съм подготвен. Вече като, като дойде златния час, като дойде залеза или изгрева, тогава вече, нали, ще направя кадър. Нека да отидем на една друга планета. Тая планета на мен, като видях снимките, много ми напомня планетата Малкият принц. С това, че всичко е толкова различно. Че хората там са добри или лисиците са добри. Ето там пак може да говорим за, за мига и за вечността, защото сте снимали звездите. Те също са, както пустинята, може би, друг символ на вечността. Просто е невероятно. Млечният път с тези невероятни дървета, сякаш от друга планета. Първо, за самия остров, да. Той преди милиони години се отдели от Африка. Остров Сокотра. И поради този факт, една част от флората и фауната е ендемична, среща само на този остров. Особено растителността, около 30% е ендемична и се среща само единствено там. Така че това е едно от предизвикателствата на туриста, на пътешественика, да види тези, така да ги наречем, извънземни, нереални растения. Драконово дърво, ами, по няколко метра са. Колко? По няколко метра. 3, 4, 5, 6, 7 метра, зависи. Специално драконовите дървета, които са ендемични и се срещат само там, както казах. Има само възрастни екземпляри, защото има страшно много кози на острова са се появили и те, и те се хранят с малките и затова сега местните ограждат цели територии, където да не дават достъп на козите да, до драконовите дървета, за да могат да, да има и
по-така млади екземпляри. Територията на Йемен, така ли? Да, това е територия на Йемен, но реално е така, как да го кажа, като остров на спокойствието. Междувременно в превод от санскрит острова се казва остров на блаженството. Така се го казват местните. Изключително спокойно място, изключително гостоприемни. Колко хора живеят там? Ами около 20 000 души. По принцип, като нали, чел съм така обща информация, но мисля, че в момента са малко повече. Но да кажем 20-30 000 души има население, като така няма много от достиженията на цивилизацията ги няма. Няма ток, няма вода, няма канализация. Няма валежи, няма реки, така ли? Ето пустинен остров. Да. Почти няма валежи, но тази растителност е пустина. Това дърво, което е на повечето кадри с Млечния път, то е бутилково дърво или пустинна роза, събира вода в ствола си и затова има такава бутилкова форма, защото там малкото вода, която успее да намери, я съхранява. Осъзнават ли хората своята уникалност на местото и на самите тях, може би? Как живеят тези хора? Може би го осъзнават заради желанието на туристите да посетят острова. Иначе, ако не са туристи, те там са родили, там и ще умрат. Нямат база за сравнение, но като цяло са щастливи, прехранват се с риболов, до някъде туризма помага, макар че много малко, там няма редовни полети до острова. Има един полет седмично, един чартерен полет и така малко туристи имат шанса да се насладят. Няма на тази престъпност? Природа. Няма абсолютно никаква престъпност. Как и защо? Защото няма полиция. Защото няма полиция. Много интересно. Тази тема я подхванахме по повод това, че изкочи едно дете на пътя и нашия шофьор каза, нали, дори да беше станало някакво нещастие, няма да дойде полиция, семейството на детето щеше да дойде да си простим един друг, защото те знаят, че аз без искам, примерно съм го ударил, ако се случи нещо такова, каза, че няма затвор, няма полиция, няма престъпност. Никога не е имало, няма никаква агресия едни спрямо други. Това е изумително. Държавата не иска ли да сложи ръка там, да контролира нещата? Ами те са малко като държава в държавата. Те са йеменска територия. Организацията е свързана само с летището. Само там видях хора, които работят някаква държавна работа и там видях единствената полицейска кола, която седеше до летището. Такъв ми е на мен идеала за устройството на света. Няма никакви други структури, държавни или общински, или каквото иде. Има така едно равновесие между хората и няма никаква вражда и никаква агресия. Следствие на какво е това? Религия някаква или установени традиции? Може би дългогодишни вековни традиции, може би. Традиция, не религия или? Те са мюсюлмани там. Да. Ние бяхме, между другото, бяхме точно по време на Рамазана. Да. И те си спазваха, нали, на нас ни готвяха непрекъснато, даваха ни вода, напитки, но те въобще не се изкушаваха, религиозни са, но така не забелязахме някаква крайна, нормално, крайна религиозност, нали, нещо. Идеално, това е добрата религия, да, която не те прави фанатик. Аз прочетох една легенда за тези драконови дървета, много интересна. Да. Тя от местните ли е? Би ли я разказал? Ами, аз понеже няколко легенди съм чувал за драконовите дървета, специално обяснението защо се казват драконови дървета, защото когато се среже кората, ствола, отдолу има червена смола, която, нали, символизира драконовата кръв. Между другото, те използват тази смола за различни препарати, подготвят. Сега точно не мога да ви кажа, просто не си спомням за какво, но я използват. Използват я, но въпреки всичко, използват го с търговска цел, но въпреки всичко използват ресурсите на острова така много деликатно, защото самите
те си пазят природата. Изключително си спазят природата. Изключително. Това е много интересно, че в една уникална среда живеят уникални хора. Тази история, която разказахте, че дори при такава ситуация, когато кръвта ти кипва и ти си готов за всичко, ти запазва спокойствие и си казваш, не може да се разберем. Те ще ме разберат, аз ще ги разбера, случва се. Да, така ни обясниха. Да. И затова казаха, че няма нито полиция, нито затвори. Нито съд. Да, няма. Аз не знам за друго такова място. Ами аз отначало си мислих, нали, казвам си, добре, това е остров, може би за това е така, защото ако тръгне някаква вендета, те ще се изпотрепат там всички. Обаче от друга страна пък има много други острови, където си има и престъпност. Те се трепят. Да. Цял Йемен в война. Да, но няма нищо общо с ситуацията, която е... Лешоядите също са интересни. Те са изключително интересни, защото това е най-гъста популация от египетски лешояд в света. Говорим на остров Сокотра, се среща. И този лешояд не мигрира. Той си стои целогодишно там. Каца до нас, седи, не е наплашен. Това означава, че няма никаква агресия към него от хората. И не изпитва никакъв страх от хората. Тук отново има едно равновесие между хора и природа. Те са като санитари. Когато, примерно, местните заколят животно, там няма инсинератор, няма къде да изхвърлят тези биологични отпадъци, затова се грижат лишоярите. Едни са доволни, други са доволни. Така няма зарази. Отдел чистота. Да. Животинският свят... Той също ли уникални екземпляри имат? Еми, специално, да, има, макар и не е както растителния, но също има видове, които се срещат само там. Дали този египетски лишояд го има на други места, но аз такива толкова, нали, гъста популация, както казах, не съм виждал никъде. Много е впечатляващо, защото, дали, за нас фотографите е благодат. Може да направим всякакви кадри, в близък план, далечен план, някаква композиция, пейзажна с лишояди. Става интересно. Млечният път, звездите, толкова трудно се снимат звезди. Ами там има едно предимство, че го няма така нареченото светлино замърсяване. Тоест няма близо градове, няма близо курорти. Колко е високо? Значи на острова има планини. До 1500 метра. Тези снимки на каква височина се направят? Ами те са, не мога да кажа точно на каква, но са в планината. Да. Има планина, има пустиня, има каньони, има басейни с изворна вода, има извори, има тамянови гори, гори с драконово дърво и гори от бутилково дърво или пустина роза. Това не са пръснати екземпляри? Има и отделни екземпляри, има и гори. Ага. Но като цяло острова е пустинен. Това е растителност, която се среща на, така, при липса на вода. И хората къде живеят? Сигурно долу? Ами насякъде. Има насякъде. И в планината, има и на крайбрежието. Сега тези, които са на брега, се занимават с риболов. А горе? Горе гледат животни. Доста кози има, както казах. Кози. Доста кози. Камили има също. И животновътство най-вероятно, това е мепомойника. Земеделие категорично няма как да има. Просто няма как да има на пустинен остров земеделие. Да. Туризма също е застъпен до някъде. А иначе, за да се върнем на Млечния път, както казах, е идеално място, тъй като няма светлино замърсяване. Млечния път се вижда прекрасно, така както не се вижда, така как съм го виждал само от пустината Сахара. С просто око. Единствено, нали, трябва да се подбере точния период, в който няма луна, тъй като луната също пречи добре да се види, да се заснеме Млечния път. Но, както ви казах, правя се една планировка, която е месец и година по-рано. Знам кога ще има луна, кога няма да има луна, кога пустината роза ще е цъфнала. Всичко това се наглас се планира и така. Каква нещата живеят хората и са запазили своята доброта? Значи, това е абсолютна илюзия, че да, ние сега като си купим това, като имаме онова, като ни увеличат заплатите, ние ще станем добри. Абсолютна илюзия. И други пътешественици, с които съм говорил, казват, че
Като ги погледнеш, имаш чувството, че са по-щастливи от нас. Те са. Те са. Те са. Разкажи за това племе. Това, къде е това? Това е в Намибия, племето Химба. Там също достиженията на цивилизацията не са достигнали до тях. Т.е. достигнали са, но те не ги ползват. Те обясниха, че от раждането до смъртта те използват водата само за пиене. И ни обясниха, че мажат телата си с една паста. Тук може да видите и косата на жената е намазана с тази паста, която ги предпазва от слънце, от паразити, може би от неприятна миризма, мога да кажа. Но е факт, че са намазани с тази паста от глава до пети. Добре, но те използват вода, примерно си правят хляб. За храна и за пиене. Питейна вода, която идва откъде? От кладенци? Ами някакви кладенци има, защото те живеят в пустинята. Те живеят в пустинята Намиб. А в Намибия са две пустини, Калахари и Намиб. Така че това е от хилядолетия. Нормално е, за тях водата е най-ценният ресурс и най-ограничения. И нормално да използват за пиене. Това е просто една прекрасна картина. А това са изсъхнали дървета преди 900 години. Това са акациеви дървета. Преди 900 години тук е имало блато, езеро, влажни зони и акациеви гори. Пустинята Намиб настъпва, дърветата изсъхват и се минерализират или мумифицират, да го кажем. Тъй като има много сол, това помага те да се минерализират и да останат по този начин до ден днешен. Изглеждат така доста сюрреалистично. Едната снимка е през нощта, долината огряна само от луната, от лунна светлина, а другата е по изгрев. Отзад се вижда огряната дюна. Както казах, пустинята Намиб е завзела тази гора. Това са Тутанкамони, в смисъл мумии. Муми, да. Муми, но хората си ги пазят, защото туристи от цял свят идват да ги видят. Движи ли се пустинята? Отнема ли от плодородна земя, ако има такава изобщо? Това е... в световен мащаб се случва. Да. Според мен пустините настъпват навсякъде. Променя се климата и нали, ако човек погледне картата на Африка, Сахара вече е над една трета от пустинята Сахара. Нали, това е пустинята Намиб, както казах. Това е в южната част на Африка, но в северната, погледни картата, ще види, че над една трета от Африка всъщност е пустиня. Тя Сахара идва и тук, в България. Индия, там пък сигурно наистина има всичко. Там една голяма част от хората се раждат на улицата и умират на улицата. Там живота е на улицата. Защо? Как се хранят? Не може само с проси. Там е застъпен кастовия принцип. Кастите до ден днешен са факт. Законово ги няма, но на практика хората си ги спазват, тъй като вярват в прераждането, стремят се да прекъснат цикъла на прераждането, да достигнат така наречената мокша. И те смятат, че ако изпълняват задачите, неписаните правила на своята каста, се преродят в по-висока каста или един ден ще спрат с този цикъл и ще се отдадат на блаженство, ще достигнат нирвана и така нататък. Как живеят на улицата? Да, ето отговор на този въпрос. Ние също питахме, нашия гид го питахме. Той каза, задължение на по-висшите касти е да хранят така по-нищите касти и специално тази каста, която живее на улицата, тя се казва недосигаемите, така им казват недосигаемите, защото някой от по-високите касти, ако ги докосне, после трябва да се пречиства известно време. Тоест, те се грижат за тях. Това е вменено като тяхно задължение. Те ги хранят и наистина, ако човек се вгледа, ще види на улицата оставени много пакети. Видях самата храна, тя е оставена на улицата и тези хора, те не мислят за прехраната си. Другите се грижат за тяхната прехрана. А за какво мислят? Поред мен мислят ден за ден. Какво се случва в този ден? Ами те мислят ден за ден, но както казах, има различни касти. Те са ти мислиш касти за месеци напред, как да направиш един кадър. Те за какво мислят? Това е много интересно. Ами със сигурност не мислят за прехраната си, защото тя им е осигурена.
не мислят за сметки, защото нямат. Не искат ли нещо да създадат? Това е вложено в човека, нещо да направи. Сега казвам, че това е една от кастите. Тази каста не мисли за това. Да, точно тя не мисли, но има други касти, които мислят и са много духовно извисени, изключително духовно извисени. Има каста на духовните водачи, има каста на войните, на земеделци. Те са пет касти. Нали, някой смята са четири, като тази недосигаемите не е броят за каста, но ако е броим и не е за каста, са пет касти. И нали, ние много се интересувахме от този кастов принцип, защото до ден днешен при тях са факт уредените бракове. Те не се женят по любов, а се женят след като двата рода се срещнат и направят хороскоп. Да. Изключително важно е, че те си правят хороскопи преди сватбата и ако хороскопа покаже несъвместимост, няма брак. И нашия гид, който беше с нас през цялото време, ни обясни, че той се е запознал с неговата съпруга в деня на сватбата. Неговият брак също е бил уреден, но той е много щастлив. Каза, че е влюбен, до нея днешен в жена си, много е доволен, че така са стекли събитията, че неговите родители са избрали точно тази жена и той смята, че така трябва да бъде. То от коя каста беше? Той е от горе надолу втората каста. Не от най-високата, втората. И обясни, че съпругата му също от същата каста. И децата му ще бъдат в тая каста. Да, и децата му, но те смятат, че ако си спазват, както казах, правилата на кастовия принцип, се прероди в по-висока каста или в един момент, че прекъсне добре, този цикл на перерождението. Добре, но сега в този си живот не иска да бъде в другата каста. Не, никой не иска. Тези, които са от най-ниската каста, недосигаеми, те също не искат да са по-висока каста. Те искат да си го изживеят живота в тази каста, за да може следващото прераждане да са в по-висока каста. И аз реших да се остана в моята си каста. Не искам да премина в касата на депутатите. Може да се преродиш депутат. Тук е момента да вметна, че това, поне съм чел доста по този въпрос, около 80% от хората спазват кастовия принцип. Вече има около 20%, които не спазват тези касти и най-малкото закона не толерира кастите в Индия. Тоест, те се опитват да малко или много това нещо да остане в миналото. Индия след Китай е една от най-бързо развиващите се страни. Но кой движи това развитие? Само първите две касти? Китай се развива благодарение на всички. На целият той милиард и 400 хиляди или не знам колко вече са милион. Докато го изговорим, вече са се увеличили с няколко милиона. Да, някой има възможност да отида там, но си казах, че не мога да понеса тая мизерия, за която ми разказваха, как жени с мъртвите си деца на няколко дни вече се мирисали, ходят да просят. Как се понасят това? Как го понеси? Ами аз специално не го виждам. Аз, не си го видял? Не. Аз искам да кажа, че го виждам, но винаги виждам позитивното, винаги виждам усмихнати хора. Някакси мизерията не е забелязвам. Не мога да... Настроявам се позитивно, където и да отида, и то човек, когато, може би, когато излъчва позитивно и получава позитивно, където и да отида, тази мизерия... Да, има е, но тя не ми пречи. Виж го колко е щастлив. Страхотен, с черепа на главата, може би на баща му, на детето му. В Индия има изключително много духовно извисени хора, има учелници, така наречените садху. Те са много разновидности. Има на садху, има по-крайни, има виждали сте хора, които цял живот живее с дигната ръка или нещо друго, някакво друго предизвикателство, си е поставил и го спазва. Така най-крайните са наречени агори. И това беше една от причините да отидем в Индия, за да се срещнем с тези агори, ако успеем да ги намерим, защото те са много изключително странни. Повечето от тях отказват да комуникират с външни хора, те си в техния свят. Както казах, при тях има изключително много крайности. Живеят около крематориуми, там където се кремират мъртвите. Знаете, че индийците не погребват мъртвите, горят телата. Те се мажат с пепел от мъртъвци и им изпълняват много-много странни ритуали, един от които е да се хранят с човешко месо,
на починали вече хора. И този човек е точно такъв. И живее така в обкръжението на черепи. Някой от тях използва... В какво живее? В къща ли? В къща живее, в къща живее. Беше трудно да установим връзка с него, защото знаехме къде, но първоначално казаха да ни пуснат там. Използвахме познати на познати. Нашия гид се свърза с друг негов познат, който го познаваше него и успяхме да влезем в контакт с него. Този Егор ни показа, че използва някои от черепите за прибори. Даже ни показваше меда, как си го капва от един череп. Познаваше хората, които са, които са около него под формата на черепи. Даже така за един-два му се изказа... Да, за един-два му се изказа негативно. Да, звучи абсурдно. Звучи абсурдно, но е факт. Но е факт. Но така да кажем, сприятелихме с него, даже ни покани на разходка, на вечерна разходка на покани. Да. Докато имаше един Егор, който срещнахме пак същата вечер, който пък отказа комуникация, нали, има го тук на снимките, отказа комуникация с нас, беше си в неговия свят. И, той няма излизане от там. Да, и дори ни погледна. Нали, погледа му беше, личеше си, че някъде другаде в момента. Нищо, питахме се нещо да го питаме, да заговорим. Никаква комуникация. А този първи е, примерно, говори ли за смъртта? Какво отношение има към смъртта? Той е някакъв, освен че Агор, той е някакъв йога гуру. Ага. Има и собствена школа, има и последователи. Показа ни някои техники на йога. Да. Аз признавам си, не разбирам, но показваше, има хора, които разбират и им беше интересно. Така че натам се завъртя разговора, след като ни показа приборите, които използва, нали, излезохме навън и ни показа йога техники. Нашите хора също се искали да пият от черепите, да, на враговете си. Добре, това как ти изглежда? Не като диващина. За него е нещо нормално, както казах. А за тебе, за тебе? Ами аз предварително знаех за тези техни странности и затова исках да ги видя тези хора, как изглеждат на практика. Като изключим този човек, изглежда съвсем нормално. Като изключим този факт, че живее с тези черепи, храни се от тях, опитвал е човешко месо. Просто в един момент приемаш, че в този свет има всичко. Между другото, той допреди 30 години е бил, колкото си спомням, каза видеооператор. Или видеограф, да. Срещнахме един, който не искаше да го снимаме и, нали, аз обещах, че няма да го снимам. Пак така от тези крайните техни учелници, който каза, че допреди няколко години е бил финансов директор или нещо подобно в банка. Да, един момент. Значи той е бил в една каста и след това е следвал в друга каста. Тези всички са от най-високата каста. Тези учелници са си от най-високата каста. Това са техните духовни лидери, да го кажем. Депутати? Искат ли да стават? Кажи за Тадж Махал. Много хора, когато чуят Индия, си представят Тадж Махал. Ами да, това е. Нали, символ на любовта, монумент, построен за любимата. Признавам си, за мен не беше някакво, кой знае каква цел да видя Тадж Махал, защото някак си е в моето съзнание преекспонирано. Тадж Махал, Тадж Махал, Тадж Махал. Гледал съм хиляди, стотици хиляди снимки и видеа. Но от друга страна пък си поставих за цел да направя някаква интересна снимка на Тадж Махал. Без да знам каква ще бъде, но си го поставих като цел. Но си признавам, че ме впечатли, Тадж Махал ме впечатли. Нямах очаквания, но наживо наистина изглежда впечатляващо. Има невероятни мерки за сигурност. Наистина такива мерки за сигурност никога не съм виждал. Явно има някаква там опасност от атентат. Аз не мога да кажа. Милиони туристи, които искат да се докоснат до Тадж Махал. Да. И специално моите така интересни снимки, които се получиха, успях да заснема едни маймуни, които бяха пред Тадж Махал, като там има една лека предистория, понеже така в групата носихме си
малко винци в ПВЦ бутилки. Едната маймуна открадна виното, изпиха виното. Хареса ли? Направи се на маймуна. Взеха да буйстват. Да, момента след като изпиха виното, за момент се събраха няколко маймуни на едно място. И започнаха да се веселят, да тропат. Да, и общо взето това ми е кадър от Тадж Махал, любиме. Нали? Да. Много кадри направят, но този ми е любим. Външният вид на Тадж Махал е известен. Вътре как изглежда, бе много любопитно. Вътре също ли е толкова поразително? Сега в крайна сметка Тадж Махал е гробница. Да, но... Мавзолей. Така да го кажем, мавзолей. Да. И според мен стила си е точно като мавзолей. Вътре смисъл няма нищо. Как да кажа, няма някак, не е като да има някакви картини, статуи, нещо да е като някаква галерия. Типичен мавзолей с мрамор. Тежък мрамор. Така поне аз го усетих. Според мен, на мен така отвънка ми е по-въздействаш, отколкото отвътре. По-скоро отвътре не е толкова въздействащ. Аз съм бил в статуята на свободата, такова разочарование. Това е като... Човека отвън и вътре, все едно да му виждаш червата. Статуята на свободата вътре е грозно. С едни обручи, които се виждат, ръждясали вече. Едни тесни стъпала, по които се опитваш да се изкачваш. Да, понякога е по-добре да не знаеш повече неща за нещо, което харесваш. Еми, специално на Тадж Махал отделихме няколко дена отвънка да го... Да, застеме от всякъде. Да. Отвътре просто минахме така за 30 минути и разгледахме го. Но няма какво толкова да се види вътре. Този мост къде е? Този мост е в Мянмар. Една от моите любими държави. За съжаление, там има военен преврат в момента. Е малко по-трудна държавата за достъп, за туризъм. Този мост е най-дългия и най-стария от тиково дърво в света. Тези дървета, колони дървени, стоят там, мисля, че повече от 150 години. Дървесината е импрегнирана, но въпреки това 150 години забити във водата, нищо да не им стане, изумително. И мостът свърза двата края на едно езеро. Като така по-интересното е, че дървения материал преди това е бил царски дворец, кралски дворец. Краля мести столицата и управеника на града го моли дървения материал от разрушения дворец, защото дворецът също е бил от дърво, да го използва за мост. Нали, дълновиден управник и до 150 години вече този мост функционира и е кръстен на кмета, така да го кажем, на града, който го построява. Стигнахме до Куба. Да. Куба, освен стари автомобили, където всички, които са ходили в Куба, снимат стари автомобили, какво друго е интересно? Не, то старите автомобили, това е другата преекспонирана тема, както е Тадж Махал за... Да. И, нали, аз даже си мислех, че повече заради туризма ги използват. Нищо подобно. Това си техните семейни автомобили. Това е впечатляващо. Мема впечатли как тези автомобили се поддържат. Тъй като няма части, автомобилите са от 30-те, 40-те и 50-те години. Тоест, те са близо вече на 100 години тези коли. Да. Се поддържат. Как? Те си направили лиярни, стругове и сами си струговат части. Те няма части. А външните деники? Ами, по някаква причина тези ценики са доста здрави. Не мога да си обясня как. Стари автомобили и красиви кубинки. В рамките на една година два пъти бях. Какво е интересното в Куба? Какво? Защо два пъти ходиш? Живот. Какъв е той? Живота е на улицата. Радостен. Колоритен, да. Колоритен. На улицата? Не, в смисъл... Не по този индийски начин. По съвсем друг техен кубински начин. Красив кубински начин. Те си живеят... танцуват. Изпитваш удоволствие да виждаш щастливи хора, така ли? Да. Това ли? Да. Идваш в България, казваш Пловдив или в София. И как се чувстваш? За мен България е семейството. Семейството винаги ми липсва. Защото си видял всичко. О, не. Не съм видял всичко. Нямам и тази амбиция да видя всичко. Това е много интересно. Да, нямаш амбицията да видиш всичко? Не, нямам никаква амбиция. А какво искаш да видиш още? Искам да се върна там, където ми е харесало.
Искам да видя нови места, но ако дадено място не ми хареса, просто не отивам, но ако ми хареса, мога да отида и пет пъти. Как ще видя мястото, го определят хората. Ако хората са гостоприемни, чисти, сърдечни и място е такова. Място се определя от хората, поне за мен. Следващото как... място кое е? Следващото място е Япония. Япония, пак Индия. Индия така, е, има едно събитие 2025 година, което е най-голямото струпване на хора в света. Между 20 и 30 милиона души се събират. Садху, тези садху, за които говорихме, тези учелници, на 12 години си правят, да го кажем по-нашенски, събор. 20-30 милиона. На река Ганг, а януари и февруари 25 година. Ще отидеш, ще се върнеш и не разкажеш. Да. Това е изумително. Обикновено местата или събитията, или фестивалите, които искам да посетя, знам как изглеждат. Чел съм много, подготвям се много, гледам видеа, гледам снимки, но специално това не мога да си го представя. Как видя това място тук? Където сме? Студиото. Да, тук ето, има хора, които определят доста. Доста гостоприемно. Чувствах се като свои води. Имам чувството, че не ти не гостуваш, а ние те гостуваме. Да. Толкова е смислено такива хора да ходят по света и след това да го пренасят по този прекрасен начин за другите хора. Много ти благодаря, желая ти да си жив и здрав. Благодаря. И пак да дойдеш. Пак благодаря да дойдеш, за поканата. Да знаеш, че освен семейството, имаш приятели, които също те чакат, познати и непознати, да им доставиш тази неописуема радост за нещата, които правиш. Благодаря.